Над 50 нетърпеливи бъдещи актьори, певци и танцори очакваха началото на кастинга от рано сутринта. Също като главната героиня, те вярваха, че мечтите могат да се сбъднат. Мисля, че ще сбъднат мечтата на това момиче и ще се справим много добре. Ще помогнем всички, надявам се всичко да е перфектно, идеално. Това е мечтата ми, искам да пробия в този бранш. Винаги съм искала да стана актриса и напоследък доста занимавам се с това, ходя на курсове. И също така това е едно невероятно изживяване и сбъдване на мечтите ти. Голяма част от кандидатите бяха пропътували стотици километри за да се явят на кастинга, други пък решили спонтанно. Дойдох, защото мисля, че имам добри дарби в актьорството. Имаш ли опит? Да, много пъти съм участвала пред камера. Първо ми харесва момиченцето, което е написал романа. Второ, ако трябва да съм честна, моя приятелка ме изнуди съвсем спонтанно вчера да се запиша. Какво очакваш да се получи като резултат? Еми, едно прекрасно изживяване, надявам се. Умишено е в родния град на Роси, първия кастинг, тя така пожела. Умишено не я няма, за да няма съмнение за връзки и контакти. Снимките на филма «Ритъмът на сърцето» трябва да започнат до година. В главните роли, освен Роси Караджова, ще видим 8 американски актьори. Останалите 1200 участници ще са от България. Предстоят кастинги в цялата страна.